Казвам се Русина Пенчева, от Габрово съм и участвам в 23-то международно биенале на хумора и сатирата. Темата тази година е да се смееш в лицето на. Моят отговор е страхът от среща с публиката. Творбата ми представлява фотографска документална серия, която проследява творческия процес на театралния режисьор Петринел Гочев. Това е един изключително специфичен творчески процес, в който всички много се вълнуват и най-големия страх, така да се каже, е срещата на представлението с публиката.